Здравейте! Вие гледате още от деня. Тук важните въпроси намират своите отговори. Аз съм Евгения Танасова. Три големи теми днес. Страничните ефекти за икономиката от коронавируса, за коалиционните отношения през погледа на ДПС и за тайните на Антарктида. Започваме с водещата тема по света вече и у нас. Настъплението на коронавируса и регистрираните случаи в европейски и съседни държави, като Гърция, например, поставя различни от медицинските въпроси, икономически, социални също. Затова при мен за разговор са Ваня Григорова от КТ Подкрепа, Димитър Бранков, представител на Българската стопанска камара и здравния икономист Аркадий Шарков. Добър вечер! Здравейте! Здравейте, аз съм нашите зрители. Да започнем с този въпрос, който всички се опитат да уточнят. Кризисният щаб препоръча хората, които се връщат от чужбина, от страните, където има регистриран коронавирус, да остават доброволна карантина 14 дни. Възниква обаче въпроса, кой ще поеме тези дни? Министър Нанев каза, че няма нормативно основание да бъде издаван болничен. Госпожа Дариткова каза, че има, а премиера каза, че няма държавата да плаща доброволна карантина за хора, които просто не са дисциплинирани и искат да пътуват. И разбрахте ли кой ще плаща и какво ще бъде карантина, отпуска, болничен? Как трябва да бъде? Кодекса на социалното осигуряване е достатъчно добре разписано, че карантината следва да бъде покрита от болничен, така че абсолютно ясно е, че има нормативна уредба и по този начин следва да бъде покрита частично от работодателите, частично и от държавата. Впоследствие, особено в такива случаи, когато касае вече епидемия в световен аспект. Т.е. тук трябва и частично да забравим скандалите, които се водят по принцип на тема икономика, взаимоотношения между синдикати и работодатели, и трябва да общо взето да стигне един консенсус, който касае именно тази криза, която е в момента, която е извън всякаква политическа тематика. Да, но чуваме, че мненията са различни. Днес имаше среща в Министерство на здравеопазването. Присъстваха представители на синдикати, работодатели, Министерство на труда и социалната политика. Мнението на юристите от Министерство на здравеопазването е, това може да се реши само през болничен, ако искаме да има наистина карантина. Доброволна карантина, такова понятие няма. Тоест, ние ако искаме да предпазим общественото здраве, т.е. да ограничим риска от зарази, просто трябва да бъдат приложени нормални практики за налагане на карантина на хората, които идват от места с висок риск от зараза. Между другото, подобна заповед е издадена на 3 февруари по отношение на хората, които се прибират от Китай. Утре, в крайна сметка, се реши, че утре на заседание на Министерски съвет финално ще бъде решено дали ще има такава възможност за болнични или ще оставят хората да си взимат платен или неплатен отпуск, като оставят възможност хората всъщност да не бъдат мотивирани да си останат вкъщи и да разпространят заразата. Всъщност, може би работодателите биха били най-притеснени от подобен развой. По принцип всички сме притеснени от развитието на ситуацията и очакванията и на надеждите по-скоро са в скоро време да видим така преваляне на пика и ограничаване на разпространението на това заболяване. Но и това, което и колегите преди мен споменаха, преглеждайки нормативната уредба, член ще спомена, защото все пак е важно, едва ли всички са се задълбочили в нормативната уредба, член 43 на Кодекса за социално осигуряване. И има една наредба за медицинската експертиза, там конкретно член 37, алинея 1 се занимава с този въпрос. Така че става дума, разбира се, за издаване на болничен лист от издателя, в случая най-често вероятно това ще бъде лекуващия лекар, на, забележете, термина, който се използва, контактен осигурен или контактно осигурено лице. И тук имаме две разновидности, които проследих на сайта на съответните компетентни държавни органи. Това е така речения пряк контакт или идване на лицето от засегнат район. Тоест това ще бъде в дискрецията на личния лекар, да речем, ако той е издател на болничния лист. И преценката ще бъде негова, но очевидно някакви аргументи и доказателства, нещо с което той да аргументира взетото решение за издаване на болничния лист, трябва да има. Как ще работи на практика това? Ето аз връщам се от Хърватия, обаждам се на своята лична лекарка и казвам, ами бях в служебна командировка и тя ми казва, добре, пускам ти болничен или какво трябва ли
Да се обади граничар или изобщо как ще бъде координирано това? Това е много допълнително, с страшно много работа, натоварване на цели системи и институции, които възможно да блокират направо. Има разпореждане на граничните власти. В момента, в който кацнат хората, им се дава да попълнят една анкетна карта, след което искат на човека телефон, откъде идва, адрес, така че да могат да свържат с него. Тези данни би трябвало да постъпват вече в РЗИ-тата, а РЗИ-тата да ги предават към личните лекари. Това ни беше обяснено днес. Но не беше казано изрично на представителя на общо практикуващите лекари, че могат да издават болнични. Не беше казано. Да. Добре, да ми през сухопътните граници. Представете си колко хора минават оттам. През Гърция, от Италия, от Хърватска, от Сърбия. Все пак нека да забравяме, че има и търговски транспорт, който преминава през тия граници и по всякакъв начин. Това е основен проблем, който няма как да бъде спрян обаче, понеже все пак Европа е отворена зона с свободно предвижване на стоки и капитали. Но това не касае само Европейския съюз, това касае цялата световна търговия. Все пак сме глобален свят и всеки се придвижва от точка А до точка Б. Но се надявам, така не казвам предполагам, надявам се властите са взели достатъчно добри мерки за това да ограничат до минимум съответно навлизането на вируси. Все пак, дори в държави с по-добра дисциплина в този аспект, той е навлязал. Би ли издържала системата, болничната система, ако трябва да се плащат толкова много болнични? Ние не знам колко ще са. Не знам колко души ще се върнат от заразени страни, където има зараза. В рамките на 24 часа, това беше казано от представител на кризисния щаб, в рамките на 24 часа се върнали почти 34 000 граждани от различни държави. Но те казват общата бройка, като не е ясно дали по пътя си към България тези хора не са се срещнали с някой заразен на летище или не са минали междувременно и през Италия. Как ще бъде гарантирано и как ще издържат фондовете, това всъщност е така аргумента, с който правителството и както чухме и господин Борисов, се опитват да ограничат взимането на болнични, но в крайна сметка общественото здраве би трябвало да е на първо място. Това, което могат да направят, е да се обърнат към правителствата на Италия, Франция, за да разберат как се случват там нещата, какви са подходите. Между другото, смятам, че след като заразата вече е на територията на Европейския съюз, би трябвало да имаме някакви препоръки и добри практики, които Европейската комисия би трябвало да сподели с различните здравни власти в отделните национални държави, тъй като не е нормално в момента, в който вече идва вируса, ние едва сега да сядаме на масата и да се чудим какво и как да... И между другото, намирам за изключително възмутително такова изказване от сорта на защо ние да им плащаме, а те да си ходят на екскурзия. Тези хора към момента, в който са тръгнали към Италия, не са знали, че така ще се развие ситуацията. Ако им бъде ясно казано на хората от тук насетне, вие трябва да поемете риска и да се въздържате да ходите в Италия, в Китай, Франция или където там, за където има информация правителството, тогава вече биха могли да търсят някаква отговорност. Каква отговорност сега? Нека да помислим за нещо друго. Бизнесът също би се затруднил, ако толкова много хора престанат да ходят на работа. Мисли ли се вече за някакви гъвкави механизми да се работи дистанционно, да се обучават студенти, видяхме цели класове заради участие в олимпиади в чужбина, не ходят на училище, дистанционно обучение. Тия неща... Това се случи в момента в немалка част от фирмите, но зависи от дейността. В IT сектора, така речения home office, различни, разбира се, термини в различните компании, възприята различна лексика, това се случва. И това сигурно ще бъде използвано като възможност от компаниите, където това е възможност се случи. Но очевидно всички знаем, че на конвейера, ако сте в едно производствено предприятие, не става с home office. Но по предния въпрос, може би, подходящи събеседници биха били представители на компетентните държавни органи. Те биха били наясно с съществуващия капацитет, с необходимостта да се изгражда нов такъв допълнителен. Така че аз по това не бих взел отношение. Но какво нещо важно ми се ще да кажа, тъй като Стопанска камера издава така речените сертификати за форс-мажор, които касаят засегнати предприятия от
търговия, да речеме с Китай, или пък с засегнати райони в момента, да речеме най-близката дестинация, примерно северните райони на Италия. Така че за целите на застраховане, на спорове по договори и доставки, вероятно част от нашите членове, пък и цели български бизнес, който е засегнат. Има ли сериозни опасности за икономиката? Доста браншове са действително са засегнати. И туризъм, и търговия. Какво ли не още? Както казвам, икономиката в света е навързана, особено търговията с Китай, Европа, Китай, Китай-САЩ. Тъй, че импликации неминуемо има, понеже част от фабриките, които бяха засегнати в Китай, спряха работа за известно време, съответно спряха своите доставки до определени държави, както и до САЩ, за което естествено започва и въпросите си задаваме. Какво се случва, ако това стартира нова рецесия? Това е основният проблем, който си задават много вече от държави членки на Европейския съюз, както и САЩ, по тази линия. Другия въпрос, който съответно трябва да си обърне внимание, е доставките на различни типове медицински консумативи и съответно медицински изделия. Това също е важен елемент от цялата дискусия, който трябва да бъде съответно засегнат и от нашите власти, както и във властите на Европейския съюз. Но отново, казвайки за това какво би могла да направи Европейската комисия, частично те стартираха процес по финансиране на практики по борба с разпространението на вируса. Мисля, че около 250 милиона, приблизително не мога да дам точно число, бяха отпуснати. Въпросът е дали ще са достатъчни. Съответно, дали тези пари ще отидат единствено за мерки за ограничаване или съответно за да подпомогнат социално държавите, когато се налага да издават болнични и съответно хора дали са от работа. Да. Понеже вървим към финал, ще ви помоля кратко за кратък коментар на още един сюжет, който допълнително ще разглеждаме в още от деня. Става въпрос за скандала, който се разрази с националната статистика, с разминаванията в брутния вътрешен продукт в тримесечната статистика. Знаем, че БСП поискаха оставка на правителството заради това. Съответно, статистиката отговориха, че това е за различните начини на отчитане в различни периоди. Може ли да подозираме, че има опит за манипулация? И ако да, с каква цел? Ами, може би аз да започна, тъй като ние се опитахме да направим проверка с така реченето огледал на митническа статистика. Това, което се твърди, да речем по нашата статистика, че е внесено от държава Хикс, от съответна държава Хикс, пък има статистика за износа към България. Така че, когато се поставят данните на двете митнически администрации, тогава нещата, така речената огледална статистика, изкачат. Къде са големите разлики? Обикновено, порядъка на 1-2, дори би казал и малко повече проценти, не са проблем. Могат да имат обяснение, нормално икономическо обяснение, свързано с процедури. Но тук ставаш въпрос за повече проценти, така, за които се говори. Така че такива разлики има и то става дума за конкретна позиция по митническата тарифа, група стоки. Това, което е, поне аз проследих след това от пресъобщението на статистиката, имаме едно забавене на отчитането, така че реалният резултат ще го видим малко по-късно. Сега ще видим оценка за брутния вътрешен продукт за 2019 година и малко по-късно потвърждение на данните и окончателни данни, чак ако не бъркам октомври, ноември тази година. Някои заподозряха, че това е направено нарочно, свързаха го с влизането на България в чакалната на еврозоната. Мислите ли, че е възможно да има такава спекулация? Спекула или забавене, или пък по-точно недостатъчно добро оповестяване, понеже днес също имаше интервю с директора на Националния статистически институт, казаха, че са уведомили властите и премиера и министра на финансите знаят за този проблем. Въпросът е до каква степен и колко всъщност е ръста за миналата година. Понеже беше оповестено на число в края на годината, сега обаче се оказва, че следствие на тези сметки, които всъщност още не са готови, важно е да видим кога ще са готови, той ще бъде по-различен, нагоре или надолу. Според мен, аз по-скоро прогнозирам надолу. Тъй, че проблема тук те първо остава да се изяснява, но аз с един така хумористична вметка ще кажа, че Националният статистически институт предрече, че Хилари Клинтън ще е президент на щатите в 2016-та. Не стана така, тъй, че аз съм много скептичен към това, което изнасят като аргументирана информация от тяхна страна. Следствие на сметките, които от страна на екип също времено направихме. Имате ли нещо да добавите към този сюжет, госпожо Григорова? Разликата е твърде голяма между това, което беше заявено и от настоящите оценки на така, експерти от БСП. В този смисъл няма как да изключим евентуална така, заблуда
която може би е направена, но това ще стане ясно. За мен по-големия проблем и тема остава коронавирус. И това, завършвам с това, тъй като е важно, първо, хората трябва да преценят дали да ходят в такива области. Второ, трябва да вземат всички мерки, за да повишат имунитета си. И трето, съвсем скоро, най-вероятно, коронавирусът ще стигне до България. Тоест, ние трябва да свикнем с мисълта, да предприемем всички възможни мерки, за да не настъпва паника и хаос и да знаем как да реагираме. Това е препоръка и към правителството, впрочем, за да си състави по-бързо план. Благодаря ви. Ще продължим и в следващия разговор от тази тема. Ваня Григорова, Димитър Бранков и Аркадий Шарков, гости в студеня. Вижте какво следва.